Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Днес до 12.30 часа българско време септемврийският контракт на пшеницата в френската столица отчете минус евро и 25 цента до 329 евро за тон. А при декемврийските доставки поевтиняването беше с половина евро до 318,75. Царевицата от ноемврийските фьючерси добави 25 цента до 316 евро и 25 цента за тон. В Чикаго при предборсовата търговия септемврийските доставки на пшеницата записаха минус 7 цента и 3 четвърти до 7 долара и 77 цента за бушел, докато царевицата от същия контракт добави цент и половина до 670 и 25 за бушел. Цената на септемврийския овес днес се покачи с 4 цента и половина до 422 и 25 долара за бушел, а при ориза цената падна с 20 цента до 17 долара и 11 цента за 50 кг. Рапицата от ноемврийските доставки в Париж загуби 2 евро и 75 цента до 626 евро и 50 цента за тон, а септемврийската соя отвъд океана поевтиня с 3 четвърти цент до 1604 и 50 за бушел. С 0,48 цента до 70,34 цента за фунт падна цената на соевото масло от септемврийските доставки, а соевото брашно от същия контракт поскъпна с 90 цента до 479 долара за тон. На селскостопанската борса в Ешборн, един тон безмаслено сухо мляко от септемврийските доставки струва 3783 евро. Маслото се продава за 7310 евро за тон, а цената на 100 кг картофи за преработка е 21 евро. Днес до обяд цените на петрола се развиват положително. Американският суров нефт добави 19 цента до 93 долара и 25 цента за барел, докато сортът Брент се продаваше за 101 долара и 3 цента, отчитайки плюс 4 цента. Природният газ се продаваше за 9 долара и 56 цента за 293 кВт-часа, като цената се вдигна с 24 цента. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.